오빤 강남스타일. Просто первый раз импонаме, я хочу вам показать, как да си направите аквариум. За что ще ви трябват. Вот си искате блоките, аз искам... Е такова. Трап... Дор... Ето го. Айс. Защо не го знам твой инвентор. Така... С небес ли в началото? Не. Айс. Риба. Когато си искате, аз взем такава. Доколкото съм запозна... Та, дай... Оп, оп... Така, смисъл... Може да не е така, да? Добре, за какво го слъжи това отгоре? Не знам. Тъп съм, да. Да, си го слож. Ето така, да ще е моят аквариум. И... Да. Да, така ще е. И просто, както интернета, имат... Опа, фейл. И... Фък. Фейл. Сечи се, бе. Оп! Шансите. Бачи, фейла. Оле, сега ще стане. Добре, защо? Фейл. Ах! Сич. Да, бе, съм така. Фейл, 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 фейл. Let's try. Как? Как? Я взимам тая тъпа риба. Конска. Пушкия, да я знам. Обяснете ми защо и как. Аааа! Сетих се. Ох, балико. Така, айде. Айде, давай ся, бе, оу, кон. Ся, мой един път. А! Фейл. Ти му прав така. Оп. Добре, ще го направя да е по-дълъг. Да видим все пак как ще се махне. Туркинята мазна, негърска, потна. Ръги, врек, айто ви да сяе. Пашку. Е, нещо подобно. Ето, така... Това е моя измислен аквариум. Аз съм го правил, бла-бла-бла-бла-бла. Имам към 12 фела, не знам колко са. И така, абонирайте се за още. И алба. Ай, чао. И нека пишката ви бъде при теб. Не, това не става. Ай, чао.